Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите от нашата електронна поща. Сега се спирам на една тема, която повдига Волен Войнов от Варна, който се интересува от много години от Формула 1 и който не може да намери отговор на въпроса защо от автомобилите на Ферари изчезна логото на Фиат. Каква е историята на сътрудничеството между двете фирми и изобщо каква е връзката между тях. Наистина в последните години надписите на Фиат изчезнаха от автомобилите на Ферари, но пък се появиха тези на Алфа Ромео и трябва да се върнем много назад в годините, може би действително, за да преразкажем цялата тази връзка между италианските производители. Историята е наистина изключително интересна. Тя започва още през 60-те години на 20 век, когато Италия в поредната криза, комунистите едва не идват на власт и Ферари изпитват много сериозни затруднения с производството си, с реализацията на автомобилите, с спорта. Тогава има един период, в който Енцо Ферари преговаря с Хенри Форд II, ако не се лъжа, за евентуалното придобиване на Ферари от бранда Форд. В крайна сметка тази сделка така или иначе не се осъществява. Форд са изключително ядосани от начина, по който се развиват събитията и затова създават легендарния Форд GT 40, с който побеждават Ферари в Люман. Това е една много дълга история. А Ферари, след като дълги години се опитва да запази самостоятелността на компанията, така или иначе през 71-а година всъщност става част от групата Фиат. Но Енцо Ферари запазва пълния контрол и върху състезателния отбор, и върху предприятието си. До смъртта си през 88-ма година, макар че е част от конгломерата Фиат и първите надписи Фиат се появяват върху колите в началото на 70-те години, примерно шампионски автомобил на Ники Лауда от 75-та, този на Джоди Шектер от 79-та година, всичките са с надписи Фиат, но Енцо Ферари управлява самостоятелно компанията си, взима абсолютно всички решения сам и тя постепенно става все по-добра и по-добра. След смъртта му през 88-ма година, тогава, когато Пиеро Ферари просто се създава един съвсем нов борд на директорите, Пиеро Ферари получава и възможност да ръководи Фиат заедно с или и така нататък. Тази връзка продължава и един духовен наследник на Ферари, като маркиз Лука Кордеро ди Монтеземо, всъщност пак водят една доста самостоятелна политика, независимо, че в крайна сметка Ферари и до ден днешен е част от групата Фиат. А пък Фиат междувременно придобива и Мазерати, Алфа Ромео, всички практически останали италиански компании. Стигаме до наши дни, когато господин Серджо Маркьоне ръководи цялата група и преценява, че е по-изгодно да бъдат поставени логата на Алфа Ромео, друг спортен бранд в групата, отколкото тези на Фиат. По принцип, неговата политика е много интересна. Аз имам много различни гледни точки към това, което се случва в момента, но в крайна сметка това е общото решение на групата, че е по-добре да бъде прокламиран Алфа Ромео като бранд вместо Фиат в момента. Имаше, знаете, много спекулации за това, че евентуално част от задвижващите системи, които се произвеждат в Маранело, ще получат част от техните отбори във Формула 1 с бранда Алфа Ромео. Това не стана. Смятам, че е и съвсем правилно, защото Алфа Ромео би трябвало да има съвсем друга позиция изобщо в автомобилния свят, която, за съжаление, Серджо Маркьоне още търси. Практически той ликвидира феноменален бранд като Ланча и така нататък, но това са в момента така позициите на отделните компании, на нещата, ръководени от господин Маркьоне. Така че негово е това решение да няма Фиат, а да бъде заменено това лого с друго върху червените автомобили. Благодаря за въпроса на Волен Войнов. Ще бъдем отново заедно скоро.